А, той тренира, бе? Днеска, нали, от езовирата, това си и сега ти сладко с две тако и кафе турско. Турско кафе, да. Бачи, виж какво е след голямото, бе. Дай, Вони! Дай до края! Още малко! Дай, дай до края, още малко! Дигай коляното! Коляното, движи ръцете! Дишай! Мачкай, Владо! Айде, докторе! Че ли викна, гляд? Ти колко да викна? Сега ще викна, като мине и тук. То няма чу. Докторе, има още 200 метра да, и 50! Да, да, много, намали! Много оптимистично върви то. Ама его, той намали вече. Той, той начу, той начу. Давай, Владо! Мачкай! Мачкай! Владо! Просто бяга втори коридор, бе. Айде, бе, Владо! Айде! Айде, бе, Владо! Давай, бе! Давай, до края! Айде, Фариса за него, бе! Дръж го, бе! Фари Стефан, бе! Той в момента е на така сна парит. Айде, бе, какви са тия лунни разходки, бе? Айде, Тошко, дай! Айде! А, ти ще е върхта вече. А този дед бъде Тодор, кой е? Ме някакъв турчин. Той е много бега, той ще ти се свиля. Той е тъй това, той е добре, той го събра. Не, той направо го равнина. Той е свилен, той ще спрял като. Той ще се прибере с мен. Той Тодор ще го беше. Давай ще го мине, той е свилен. Ай, Силка! Айде! Айди, българи, юнаци! Айде! Айде, свилен са отцеп. Давай, свилене! Давай, бе! Давай ти, бе, момчета! Давай, Тошка! Силка, айде, бе, свиле! Дигни коляното, бе! Как ще го дигни, бе? Той не бе! Дигни, бе! Не да дигни! Давай, до край! А не! Той, Тошко, много добре бяга, бе! Има си въздух, бе! Има си въздух, бе!